Да видим сега в паузата дали наставника Ставри Димитров и неговия колега Диан Бойоклиев ще направят рокади в стартовите шестици или ще заложат на тези, с които започнаха двубоя. Първи гейм за Берое, но битката сега започва. Да видим ще имат ли сили и най-вече възможности да се противопоставят домакините от Варна ДКС. Те са готови вече да излязат на игралното поле. С номер 13 на терена се завръща разпределителката Божана Димитрова. Останалите, които ще влязат за домакините, с номер 7 Бояна Андреева, с номер 12 Светослава Ганчева, като либеро в случая ще видим Рени Георгиева с номер 2. След леките колебливи изяви на Кристина Колева, Веселина Коцева с номер 5 виждам и Ивета Станчулова с номер 1, както и Елизавета Иванкина с номер 10. Това са избранничките на Ставри Димитров. За втория гейм от тази среща да видим, Диан Бойоклиев все още не е избрал своята титулярна шестица. Така че след първия гейм Берое поведе в резултата. Да видим във втората част към кого ще наклонят везните. Има достатъчно смени в двата отбора. Берое с 13 състезателки, а отборът на Варна ДКС, казах ви, заради някои неочаквани проблеми, с 12. Сега първия съдия Павел Гинев приканва и отбора на Берое да се появи на терена. С номер 13 виждам Йоана Николова. С 12 Стиляна Чакърова. С номер 11 Виолина Николова. Капитанката Лора Славчева с номер 6. С номер 2 Майя Ангелова. И либерото Йоана Докова. Съвсем леки корекции за Старозагорки. Всичко е начало за, всичко е готово за началото на втория гейм. Сервис за Берое, среща, която наблюдавате пряко единствено в ефира на Биоамби Спорт ТВ от първия кръг на женското волейболно първенство Демакс Лига. Варна ДКС срещу Берое, 0 на 1 гейма. Начало на втората част. Хубава атака на Ивета Станчулова по правата. Първа точка за домакините от Варна ДКС, които са в сини спортни екипи, а техните съперничка от Берое в бяло. Божана Димитрова сега да видим на какъв сервис ще заложи. Без проблеми тук за либерото на Берое. Много добра блокада. И сега имам известни съмнения за тази топка. Мисля, че закачи от линията, но така или иначе заради обстановката няма лайсмени. Трябва да се доверим тук на решението на първия съдия Павел Гинев. Он е според мен спорна ситуация, но крайна сметка точката е за Берое. Много добра блокада сега от страна на Майя Ангелова. Втора точка за Старозагорки. 2 на 1 резултата в тяхна полза. Лично бе поздравена от треньора си за тази блокада Майя Ангелова. 17 годишна. Явно с голямо бъдеще също. Докосна леко филето и това до някъде смени полета. Сега обаче безапелационен забив на Бояна Андреева. Ново равенство, 2 на 2. И Ивета Станчулова на начален удар. Доволен виждам, че е Ставри Димитров. Тук е никакъв проблем за Стиляна Чакърова. Оставена почти без блокада, като че ли я забравиха тук. И без проблем за състава на Берое, който отново излиза напред в резултата, бележайки трета точка. Лошо посрещане сега от страна на Станчулова. Няма да могат да организират атака. Възможност пък за Берое сега. И по най-добрия начин се възползва Мария Габриела Миличевич. Четвърта точка за Старозагорки.
И Ръстово, виждате, доста е превъзходството по-голямо на гостуващия тим. Отново лошо посрещане от страна на Рени Георгиева. Пета точка за Берое. Има други варианти. Ставро Димитров на поста либеро. Кристина Колева също може да... Тя също не започна по най-добрия начин, но му трябва да трупат опит тези млади момичета. Рени Георгиева също на 18 години. Този път сравнително по-добре. И възможно сега за Коцева. Остана отново под топката. Не особено най-добра. Като вариативност избра комбинация. Разпределителката на тима пита се да изненада сега и въпреки опита си Станчула не успя да спаси и тази точка. Шеста вече за Берое. Смяна в състава на Варна ДКС. Отново Радева с номер 11 на мястото на Божана Димитрова. Опитва се Ставър Димитров по всички начини да задържи своите възпитанички близко до съперника. Този път доста в аут. Попресили малко Майя Ангелова тук. 3 на 6. Иванкина сега сервира. И много добра атака тук по диагонала на Стиляна Чакърова. Седма точка за Берое. Интересно решение. Опита по късия диагонал тук Бояна Андреева. Не се получи за малко. Осма точка за Берое. Срещу 3 за Варна ДКС. Именно Чакърова сега е на началния удар. Тук явно от самото начало са разгорки. Така се решили да откажат съперника си. Сега обаче истински снаряд от страна Ивета Станчулова. Четвърта точка за домакините. Бояна Андреева на начален удар. Диагонала на Варненки. Да видим, ще успее ли да затрудни със сервиза си. Изпраща го обаче в аут. 4 на 9. Еми, наистина по-добре и по-спокойно си играе с комфортна предина. 5 точки в полза на Берое. Миличевич. Не особено добро изпълнение. Да видим сега какво ще направим по антената обаче. Мал шанс тук на Бояна Андреева. 10-та точка за Берое. И продължава да расте разликата в полза на старозагорския тим. Много лошо посрещане за домакините. Ще видим, успя да се коригира тук. Мрежа е отцарена тук на втория съдия Людмила Любенова от Шумен на номер 11 Кресмира Радева. И тя се очудва, но точката е 11-та за Берое. Опита се сега Радева технично съвсем леко да отклони топката, но при резултат 4 на 12 Ставри Димитров е недоволен и взима правото си на прекъсване. Тайм-аут за Варна ДКС. Настани се напрежението в лагера на Варненки, докато на другия полюс пък е настроението в лагера на Берое, които водят с 8 точки в
средата, бих казал на втория гейм. Ще се опитам да чуя какво казва Ставри Димитров. С две думи обясни къде са основните слабости и внесе спокойствие при младите си възпитанички. Нормално е, трябва им повече опит. Но ще го натрупат в предстоящите битки в D-Max лигата. Много отдавна не си спомням Морската ни столица да има от два отбора в елита. Сега да видим, ще успеят ли да измислят нещо в атакуващ план. Лора Славчева. Много добре. Удар по блокадата, но според първия съдия няма докосване. Пета точка за Варна ДКС. Веселина Коцева на начален удар. От волейболно семейство. Хубава атака и добро спасяване отново на Коцева на втора линия. Сега ще опели по диагонала Станчулова. Добра игра в защита на Бероя. И тук Рени Георгиева. Закъсня може би малко с реакцията си, което пък означава 13-та точка за Бероя. Комбинация. Браво тук и на Радева, и на Ивета Станчулова. И 6 на 13 на начален удар за домакините Светослава Ганчева. Топка вътре. Тук неразбирателство в отбора на Бюро. 7-ма точка. Ще направят някаква серия домакините. Зависи сега и от изпълнението на Ганчева. Успяха да умекотят удара. Ще успеят ли тук? Хубава блокада за Бероя. Натиснаха там по-добре топката. Старозагорски, 14-та точка за тях срещу 7 на Варна ДКС. Сега ново прекъсване. Еми, този втори гейм, така, по всичко личи, че отново ще отиде сметката на Бероя. И с просто око се вижда, че са първо по-опитни, по-здрави физически, с самочувствие вече заиграха след този комфортен аванс. Опитва се и Ставри Димитров, и Сашка Зафирова по всички възможни начини да спрат този негативен развой. Вижте с какво желание влизат на игрището девическата формация. С изключение, разбира се, на номер 7. Пак казваме Боена Андреева, най-опитната, 29 години. И до някъде Ивета Станчулова на 23, всички други са по 16-17 годишни. И Коцева също е на 20 сега. Да видим как се е отразило прекъсването. Коцева, добро посрещане. Какво ще измисли Радева? Тя хитро по блокарата. 8-ма точка за домакините. Началният удар бе на Славчева. Сега обаче Радева застава на сервис. Как да не е прихванала нещо от гена на Сашка Зафирова. Много хубаво изпълнение. Топката добре падна и отлична добавка тук. Неориентирани бяха. Станчулова бележи 9-та точка. Забелязваме лек импулс в играта на домакините. Още няколко точки ще ги върнат в играта в този втори гейм. Успее отново да направи същия хубав сервис Радева. Този път бе подготвена до кола.
Отлична блокада на Станчулова. Десета точка за Варна ДКС. Дали пък няма отпускане леко или прекъсване веднага? Треньорският щаб на Берое реагира веднага и след тези три поредни точки. Прекъсване за Диан Боюклиев при резултат 10 на 14 за Берое. Тук пред мен са три от резервите на Варна ДКС. Виждаме с какъв ентузиазъм загряват. Номер 14 Ралица Чакърова. Другия диагонал, също на 18 години. Надяват се също и те да получат своя шанс от Ставра Димитров. Но да, с това прекъсване със сигурност се цели да се прекъсне тази серия на Варники. Да видим Радева дали ще я продължи обаче. Сервира тя при 10 на 14. Отново необрителна игра на либерото Докова. Възможност за Варна ДКС сега. Как ще се развие атаката? Радева по правата на Иванкина. 11-та точка. Не. Жалко, пропуснаха отлична възможност. 10 на 15 е решението на Павел Гинев. Тук качули бе момента, ако бяха стопили на 3 точки разликата. Сега удар по правата и в аут на Ивета Станчулова, което означава 16-та точка за Берое. Дано не съм лош пророк, но мисля, че изпуснаха тук шанса си домакините да стопят още повече пасива си. Берое отново напред с 6 точки. Отново много лошо посрещане на Рени Георгиева. Ще се организират ли за атака? Иванкина, трудна топка за Станчулова, успя да я отиграе се пак. И отново неубедителна игра на Рени Георгиева. 17-та точка за Берое. Тук аут. Особено концентрирано изпълнение от страна Йоана Николова. 11 на 17. Сега пък неразбирателство в състава на Сърво Загорки. 12 на 17. След това изпълнение на Ивета Санчулова. Да, появяват дух, спортен хъс и спортна злоба, което е добре. И трябва да се предават до край, разбира се. Въпреки че разликата е голяма. Трудна топка. И като че ли на шега успя да прекара топката покрай двойната блокада. 18-та точка за Берое. Недоволен е Ставра Димитров и с право. Много лека точка. Аут. Разсеяно изпълнение тук на Майя Ангелова. Годишната украинка Елизавета Иванкина на начален удар. Възможно сега за домакините да се върнат в играта. Не успяха да организират добре атаката си. Добро спасяване на Иванкина. Радева към Станчулова. Много отличен единичен блок на Стеляна Чакърова, която буквално захлупи много добър отскок. 19 на 13 за Берое и Ставра Димитров отново взема правото си на прекъсване. Поддържат аванса си от 6 точки Старозагорки. Ако не допуснат други колебания в играта, по всичко речи, че най-вероятно ще победат с 2 на 0.
Ставри Димитров. Строг, но справедлив. Посочи отново слабостите, но явно това са грешките на растежа. Казахме много млади състезателки, само две опитни в редиците на Варна ДКС. А и ръстовото превъзходство в волейбол е много важен компонент. Коцева се позагуби през последните няколко минути. Сега добре насочи по диагонала. Отлична блокада. Този път се справи Бояна Андреева. 14-та точка. Срещу 19 на Берое. Именно Андреева ще изпълни сега началния удар. Много добре насочи топката. Не успяха да се организират и пропуснаха пък за контра. Тук Радева имаше и други варианти пред нея. Сега шанс за Берое. 20-та точка за Старозагорки. И отново възстановяват предината си от 6 пункта. Лек сервис, възможно за атака сега. Добре насочи топката, много хубаво спасяване пък от страна на Чакърова. Се технично завърши, тук обаче много мощно. С номер 12, Стеляна Чакърова, наказва тази нерешителност в редиците на варненки. И вече 14 на 21 смяна. Ето виждаме за първи път ще се появи с номер 14 за тима в синьо. Ралица Чакърова на 18 години. Тя ще замени Веселина Коцева. Видим как ще се включи пък тя. 7 точки е предината за Берое. Истински подвиг трябва да извършат варненки, ако искат да направят обрат. Топката тупна на земята преди да удари крака на съседателката в синьо, така че това е 15-та точка за домакините. И ето е сега първи допир Ралица Чакърова. Да видим дали е преодоляла напрежението. Да, със самочувствие изпълни началния удар. Тук обаче не се разбраха. Рени Георгиева закъсня с подсигуряването. 22-та точка за Берое срещу 15 и само 3 делят Сарозагорки от спечелването и на втория гейм. Ето и първият, според мен, поне не помня да има друг сбъркан начален удар на именно от една от най-опитните. Виолина Николова, 16-та точка за Варна ДКС. А Светослава Ганчева сега ще се опита още малко да стопи пасива. Много хитро капитанката, виждате каква бурна радост. Лора Славчева, опита си е опит. 23-та точка за Берое. Всички очакваха да вдигне топката. Тя много хитро я пусна. Никой винаги трябва да има вариант Б, но пак ще го дарем на младостта. Чакърова и отново през Бояна Андреева. Затрудни максимално, но справиха се тук гостенките. И отлична блокада тук на Майя Ангелова и отново на Стеляна Чакърова. 24-та точка. Геймбол за Берое. Разсеяна игра тук отново в защита на варненки. Така, при резултат 16 на 25 приключва и втората част от този двобой. Берое повежда с 2 на 0 гейма срещу състава на Варна ДКС, среща, която наблюдавате пряко единствено в ефира на B1B Sport TV от залата на Първа езикова гимназия в Морската столица.
първи кръг от женското волейболно първенство Демакс Лига. Да видим, останаха ли им сили на Варник и да се противопоставят и от следващия гейм на състава на Бероя, който по всичко личи се опитва да направи хубава сплав между опит и младост. И ще се опита да се намеси явно в разпределението на призовите места. Не говорим за първото. Не можах да наблюдавам матча между Перун и Марица, но се очаква отново пловичанки да са абсолютния фаворит в първенството. А вече от останалите отбори зависи от попълненията, които са привлекли от стиковката, докато наблюдавате най-интересните моменти от този гейм.